Хотел парк Бачиново край Благоевград. Най-уникалното място за релакс, отдих и почивка. При нас ще усетите разликата с отлично обслужване и посрещане на ниво. Хотелът разполага с превъзходна лятна градина, с жива музика всеки ден и гости-изпълнители всеки петък. Този петък, 19 август, гостува Живко Динев и оркестър. Прохладата в летните вечери и удоволствието от истинската македонска скара ще усетите само и единствено в хотел парк Бачиново. Посрещаме гости, изпращаме приятели.